Здравейте, добре дошли отново. Това е студио Избори на Медиа Северозапад. Излъчваме наживо и по Хит Радио Гама на 96.7, както и по Радио Мелодия Силистра на 105.8 FM. България гласува. Депутатите на поправителен за този парламентарен сезон. Какво ще изберат българите този път в страната и чужбина? Следим изборите в цялата страна, но най-вече в Северозапада. Сега колегите Ирена Василева и Атанас Атанасов с последни данни. Добро утро, колеги, да чуем какво сте събрали към момента като информация, за да са запознати и хората всъщност. От населението. Отново най-високата активност е в община Бойница, 47,80%. Във Видин остава най-ниска активността, 23,52%. В Белоградчик са гласували 1412 души, това са 26,37%. В Брегово от 4169 души гласа си са дали 1916 или 45,96%. Грамада гласували са 40,83%. В Димовска община от 4945 души са гласували 1566 или 31% 67. Кула 32%, 41%, Макреш 44,71%, Ново село 35,38%, Руженци 37,55%, Чупрене 32,42%. Към 16 часа в РИК Видин са постъпили около 4-5 сигнала за неправомерна агитация за купуване на гласове. Една от жалбите е за купуването на гласове в село Арчар. В жалбата е упоменато, че жена от град Димово, която е известна с името Майя, предлагала на хората да купува гласове срещу заплащане. А сега предлагам да видим малко повече от изборния ден в Видин в следващия репортаж. Нормално стартира изборният ден и за двете подвижни избирателни секции в община Враг. Над 23 000 души са гласували към 16 часа в област Видин. Са 27,36%. Понеже знам, ще ме питаш. Като процент най-висок отново е Бойница. Община Бойница 47,80%. А най-нисък община Видин 23,52%. Две остават машините, които са извън строя. Едната в секция 51-а в Видин от малко преди обяд вече гласуват с хартия. Вътре има указание. На стената има указание. Хикс или Г. Погледни срещу застани пред масата. Няма да си пишеш имената, става невалидна. Да, само Хикс. Бюлетина се става невалидна. Каква промяна да се случи? Да бъде живот на народа на България. И да България да бъде каквото била на времето. Румъния беше пропаднала. Чаушеско и Елена Чаушеско ги убиха и пропадна, като дойде почна да купуват нещо всичко от България тук от пазара. Месо, всичко. А другата, 23-та секция в Арчар, където до машината успяха да се докоснат само около 40 души. Техника се е опитал да разглоби машината, да рестартира, да смени батерията, но безуспешно. А дуела между машината и хартията и избирателите продължава цял ден. Нали знаеш, че в нашата секция гласуваме само машинно? Не знам. Ей, сега ти казвам машинно. Умееш ли да четеш? Не. Няма как да гласуваш. Не знам. Ако не можеш да четеш, дай ми картата, иди, той ще ти покаже доколкото може, но ми се струва, че ако не можеш да четеш, няма как да се справиш.
Заповядай така. Поставяйте я с чипа напред и нагоре, както я подава. Доштракване. Още малко за доштракване. Готово. За да, за първи път машина. Не успяхте обаче да гласувате? Не. А с хартия гласували ли сте до сега? С хартия, да, може. Можете да гласувате с да. Тук какво ви затрудни? Тук какво ви затрудни? Машината. Че не разбирам. Кажи, че не умееш да четеш. Тя не, че не знам да четеш. Междувременно сигналите за купен вод продължават да валят, а от партиите за сега са без коментар. Слушатели, а сега се прехвърляме към Враца със следващото. Сега се прехвърляме към Враца със следващия репортаж, за да проследим как протече активността на гласуването днес. Вижте. Районната избирателна комисия във Враца също започна своята работа нормално. Единствените проблеми в началото на изборния ден са били с закъснели членове на комисиите, които веднага са били заменяни. По обобщена справка от областна администрация, избирателите в нашия изборен район са 155 744. Това са по списъците, подадени от всички общини, първоначалните списъци. Сигнали за нередности не липсват, но до момента няма неотстраними такива. В село Малорад, община Борован, беше спрял тока в началото на изборния ден, но след намеса на отговорник за общината и член на районната избирателна комисия, електрозахранването беше възстановено. Актуалните данни за избирателната активност показват, че към обяд са гласували 25 259 души в областта или 16,22% от избирателите. За община Враца гласували са 14,84%. В Борован и Хайредин активността е най-висока, съответно 21,95% и 20,68%. Най-ниска е била тя в община Оряхово, която към обяд е едва 9,13%. За останалите общини процентната активност към обяд е както следва: Бяла Слатина 19,81%, Козлодуй 15,15%, Криводол 18,27%, Мездра 17,45%, Мизия 18,05% и Роман 18,49%. А как стартира изборния ден за подвижните СИК-ове също във Враца, сега ще ви покажем в следващото видео. Нормално стартира изборният ден и за двете подвижни избирателни секции в община Враца. Те обслужват само избирателите с трайни увреждания, тъй като такива за гласоподаватели под карантина не са сформирани. За сега изборният ден в 106-та ПСИК стартира нормално. Комисията е на линия. В момента извършваме последните вече подготвителни действия, преди да тръгнем, тъй като знаете, нашата комисия е подвижна, трябва просто всичко да бъде заедно с нас. Надявам се изборния ден да премине в спокойна атмосфера. Втората подвижна секция, номер 107, днес ще обслужва населените места Чирен, Девене, Трикладенци, Власатица, Вировско, Веслец, Лиляче и село Павлоче. Абсолютно всички членове на комисията са на лице, всички сме доста отговорни и се надяваме да няма проблеми за по-нататък в деня. Наш екип придружи комисията до квартал Бистрец. Там бе и първият адрес, на който мобилната секция се отзова.
А в Монтана, доколкото успяхме да съберем информация, изборният ден протича нормално, с изключение в Брусарци, където вече нашите зрители и слушатели знаят. Там една от машините така и не тръгна и хората продължиха да дават своя вод на хартия на бюлетина. За сега това е от нас към теб, Калине. Ирена Василева и Атанас Атанасов с последна информация за това какво се случва в Северозапада от към избирателна активност и от към нарушения. Чухте над 11 сигнала за купен вод в Видинско, изключително сериозно. Ние след малко ще продължим с една доста интересна тема. При мен в студиото, ако успея да си разкача слушалките от сакото, ще ви кажа кой ще е при мен в студиото. При мен в студиото ще бъде Милован Панталеев. Той е вече тук. Както го виждате, доста интересно облечен. Добър вечер. След малко ще говорим наживо в предаването с него. Преди това реклами. Останете с нас.